Здравейте. Това място, като седях долу и като гледах тук отзад, ми прилича на последния епизод на Стар Трек. Ако се сещате, където се събраха, там нападаха клингоните, общо взето света ще да свърши и всички отиваха на планетата Вулкан, където беше, нали, те, които са жителите на Вулкан и бяха последното събрание на добрите преди светия да се развали, така че тук усещам много позитивна енергия. В крайна сметка, нали, доброто победи там. Моята лекция се казва «Ако ние управлявахме България» и искам да продължа темата за планетата Вулкан и за това как може да се съберат добрите на едно място. Реших да се представя като основател на спортен клуб «Бегач», който се занимава в последно време. И темата ми е БГ политиката като основа на абсурда. Защото вярвам, че всички абсурдни последствия, които изживяваме, било то психологически, за което говориха преди това, или политически, се базират на това как е поставена като цяло политиката. Но за да започна, искам да ви разкажа кое е общото между обиколката на Витоша и управлението. Обиколката на Витоша е едно състезание, което се случва в средата на юни месец. То е с колела, може да обиколите за един ден, 100 км. По-интересната част е с бягане, което хората стартират в 12 часа полунощ и правят една пълна обиколка на Витоша, за първия завършва за 8 часа. И това е супер усилие, трябва да ви кажа, за да се подготвите да може да бягате 100 км. Има 2000 метра изкачване и като цяло е много, много натоварено. Та, миналото година участвам аз в обиколката на Витоша и стигам до... То стартира се в 12 през нощта, както се усещате, е тъмно. Бягате, първият чекпоинт е след един час малко пояна, бягате още малко и вече третия чекпоинт се намира село Кладница, което е на около 30 км след старта. И вече 3:30 през нощта. През нощта е много неприятно да се бягаш, защото е тъмно, ти си началник, няма други хора. И пристигаш и като видиш чекпоинтовете, ти се струва, че едно малко спасение. И всъщност пристигаш там, ти си падал, има тук там, си ожулен и така нататък. И една жена, която сред организаторите само вижда и казва, гле, какво става, гле, какви свежи хора. Аз съм сигурен, че на тези 200 души, които всяка година се включват обиколката на Витоша, ако дадат да управляват България, ще се справят. И аз като се замислих, всъщност точно така ще стане. Нали? Те, въпреки че са някакви хора, които нямат никакъв опит с управлението, ако имаш достатъчно много самомотивирани хора, които са... Вие смятате да избягате 100 км, колко трябва сте податливи, т.е. колко трябва да издържате на дразнение, колко трябва да не ви пука. Така че, общо взето, такива хора ни трябва. Някъде през април месец, всъщност на 10 април, публикувах на сайта си размисли за управлението на България, които бяха събрани от общата култура. Някои бяха странни, други бяха базирани на това как работи Европа и как бихме могли да вземем нещо там, и те представляваха следното. Например, да се върнем един час назад, за да може бизнесът да работи повече с Европа и по-малко с Русия. Да се забрани отработването, защото вярвам, че всеки от вас, който... Всеки от вас, който се опитва да обясни идеята да се работи в събота на чужденец, е изпадал в абсурд. Да се закрие БАН, защото е правен по модел 60-те за това как науката трябва да става извън университетите, а никъде по света не работи така. Да се обединят Министерството на екология и енергетика, защото двете са едно и също. БНТ да се създаде БНС или Български национален сайт, където да се обнародва цялото съдържание, което може да произведе една държавна медия, за да може хората да го използват. На БНТ, примерно, да не се дава да прави сериали или някакви безумни неща, които плащаме с парите си, а да инвестира върху разследваща журналистика. И така нататък, няма да ми стигне времето да разкажа всичките неща. Те си ги има на сайта и реакциите бяха най-различни от градивни. Най-позитивната беше, че текстът беше наречен управленска програма. Някои хора предложиха допълнителни неща, като например униформи за всички детски градини и училища. Спиране на държавното финансиране на университетите, инвестиране в кредити, легализиране на проституцията и производство на порнография, защото има доста хора, които няма какво да правят.
А имаше и крайни реакции, които бяха, общо взето, аз изненадах, че са толкова много, имам блок отдавна, т.е. виждал съм всичко в коментари, но общо взето бяха, че това е супер зле, че идеите са повърхностни, че са катастрофално лоши, че са на 6 годишен ученик, а като цяло всичкото лошо, което може да си представите, беше изсипано в няколко коментара. И това за мен доведе до въпроси от типа на кой има адекватни идеи за управление в България. Какви са програмите на партиите? Бихте ли гласували по програма на партията, ако това моето, което някой нарече програма, е програма? Имате ли любима партия? Не само, ако кажете България всички са маскари, то тогава кой не е? Тоест, има ли някоя партия в Европа, която да ви харесва? А какво обещава вашата партия? Чели сте обещанията на партията ви изобщо? Да, не знам ли, знаете, следващата неделя има избори. И, да, без метап. И, сега, чели ли сте обещанията изобщо? Тук трябва вие да кажете. Тоест, питам ви, макар че не ви виждам, чели ли сте обещанията на вашата партия? Аз съм ги чел. Изпълнявали вашата партия дали изпълнява някога, ако сте гласували за нея. Тук една скоба, че в България от една година управлява коалиция с най-голям непредставени парламентарно хора, което създава, нали, освен че политиката в България е абсурдна, е в момента още по-абсурдна, защото реално много малко хора са гласували за тези, които управляват. И генералният въпрос, възможно ли е, като в Египет, Афганистан или Сомалия, изобщо българите да не сме окей с демократична форма на управление. Ще ви напомня, че в момента Египет избира между радикален ислям и радикални военни. Изчетах програмите на всички партии, което мога да сравня само с това да четете прес-релизи. Няма по-лошо нещо, което може да се чете в България. И почвам по азбучен ред. Атака няма програма на сайта си, но на първа страница има 19 снимки на Волен Сидеров. 19. Партия Атака стартира програмата си в Русия. Еврокампанията, другата неделя са европейски избори, да не забравите. И Волен Сидеров води списък, обаче нещо ми подсказва, че ако го изберат, той няма да каже успях, чао, отивам в Брюксел. В смисъл, няма да стане депутат. Евродепутат. Ще направи това, което приема Меглена Кунева направи през 2009. Избраха я и тя каза, съжалявам, аз няма да ходя в евродепутат. БСП е супер интересно. Те имат програма и всичките им са от 10 посоки. Аз съм избрал няколко. Всички са с удивителна накрая. Те са... Всичките са... Не знам дали е заповедно или просто се възхищават от нещо. Това е някаква част от тях. Да градим общества, успяващи чрез знанието и духовността в новите реалности на дигиталната среда. Някой като ми заговори за дигитална среда, обикновено спирам да слушам, нещо ми става и се тръгвам. В смисъл, представете ли се и в какви глави е родена идеята ти да кажеш дигитална среда в обещание на партия? Това е нещо друго. Това е като 90-те години филмите, нали, за хакери, където един човек влиза в киберпространство. Сигурно си представя дигиталната среда като матрицата в програмата на БСП. В пета точка, не знам що е точно пета по средата, гарантират изведнъж закрила на майчинството и децата и равенство между жените и мъжете. 2014 година сме и пета точка на БСП. И седма, може би, е еко-биотемата за жизненно необходим баланс между човека, икономиката и природата. Които са като аз си ги представям като някакъв триъгълник и БСП знаят къде я поставят точката. И аз си мисля това, че 2014-та, при положение, че има някаква конституция, тя си е доста релевантна, ти да почваш сега да кажеш за равнопоставеност между мъже и жени, все едно от някакъв ресторант да каже, че обелате при нас вкусно е. В смисъл, няма ресторант, който ще каже, бе, не дей ти идва при нас, не е вкусно. В смисъл, не можеш да рекламираш нещо, което всички смятат, че окей, това е основата, дайте от тук нататък. Продължаваме нататък с България без цензура.
които имат програма и имат най-адекватния сайт, колкото и да е странно, може би, защото просто фирмата с сайта, което е в България винаги има една фирма, която прави сайта, тя е дошла последна при тях и ми е направила сайта. И така. И те имат, защото са нова партия, те имат операции чисти ръце за целия политически елит, което е доста двояко. Т.е. ръцете на елит са мръсни и трябва да си ги измият. И какво значи това? И какво значи елит? Има ли не елит политически? Много въпроси заражда. Намаляване на броя на депутатите до 120, което е много интересно, защото ти избираш БВЦ, те си казват, добре, сега ще гласуваме Велико народно събрание. И, значи, избираш 240 депутати, те гласуват Велико народно събрание, което става 500, и те 500 гласуват изведнъж на 120. Децентрализация на местната власт, пряк избор на областните управители, това е нещо супер конкретно. Тоест, на България без цензура са най-конкретните неща, което е много странно как ще избираш местния управител, след като избираш кмет вече. Отмяна на плоския данък, по това разбрах аз, че партията на Бареков е съответно лява партия по-скоро. И всъщност изведнъж решава да дава данък на хората, които получават над 1 милион лева годишно, което пак как решаваш 1 милион? Какво са 1 милион лева? Какво е 1 милион лева? Не е процент, не е нищо. Общо взето и те са бързали. ГЕРБ. Програмата на сайта има от 2009 година и се базира изцяло на евросредство и от тогава нататък сайта не е осъвременяван. Като, понеже по-осъвременяван е сайта boykoborisov.com, но той не е сайта на ГЕРБ. Така че тези партии, които пропускам като Атака и ГЕРБ, не им спестявам критики, просто това е максималната критика, която може да поемат. Никой не е помислил да сложи нещо на техния сайт. Така, реформаторския блок нямат сайт, но имат блок. Блок Г с Г. И техните обещания са нещо като обещанията на БСП, но малко по разсърдени сегашното управление. Освобождаване на съда, прокуратурата и полицията от олигархични зависимости. В някакво работещо общество, в смисъл, според законодателство в момента не пречи това да се случи. Нещо друго пречи. Деполитизиране на държавната администрация и премахване на роднинските назначения. Не знам какво пречат роднините в случая. Стриктни антимонополни правила, то си има антимонополно законодателство, има си антимонополна комисия. Остро противодействие на разделянето на българската нация, което може би е в зараждането на много националистични партии, но пак имаме конституция, нали? Не знам, това не е конкретно и прекалено общо. Така, ДПС. ДПС пак няма програма на сайта си, но пък имат една голяма снимка, която като зумне малко, се вижда. Какви са ценностите на партията? Искам да ви така завържа с едно от най, нали, по програмите с едно от най-конкретните от на ФСБ, който това е реална извадка, не си го измислям. Те планират ромското население да ги изселят къде живеят, защото според тях е незаконно, и да направят фургони, къде да има минимални средства за живеене. И всичко това трябва да бъде реализирано с европейски средства. И аз си представям, представете ли си, отиват представители на ФСБ, българите ги избират. Нали, избират, отиват са евродепутати, отиват в Брюксел и казват, здравейте, тук дайте ни пари, за какво са ви, бе? Еми ще правим ромски гета и после ще ги правим на такова, ще правим луна парк в тях. Вие сериозно. И после ще казвате, те българите не са уред, какви хора, нали, вземат в това. Представете ли си да направиш с евросредство да искаш да финансираш сегрегация? Така, това моята теза е, че липсата на конкретика е проблем, защото те правила, които прочетах, или липсата на такива, са толкова общи, че партиите спокойно могат да кажат, изпълнихме ги. Също така мога да кажа, че обещанията няма да могат да изпълни, защото аз съм готов тук пред вас да се хвана бас с някой, че Волен Сидеров и Бареков няма да отидат в Брюксел, въпреки че водят листите си. За какво изобщо се слагаш на първо място, ако няма ходиш в Брюксел? Тук се стига във всяка презентация за тегобата в България, се стига до тук е така, нали, тази разясяваща теза, където тук е така, според мен, защото партиите нямат идея за ляво и дясно, нямат култура, не са, въпреки че са стари, действат на момента, с каквито ресурси разполагат. Най-лявата партия БСП въведе най-дясната мярка, съответно, посък данък.
Пък ГЕРБ, примерно, говориха да го махат, които те би трябвало са дясна партия и да го пазят. Администрацията, смятам, че тук е така, защото администрацията лошото е победило. Тоест там, ако са мотивите да отиваш да работиш в администрацията, са, че общо дето отиваш там да правиш някакви измами, нещо да, някакви муши. Не искам да стана добър администратор, искам да бъда добър областен управител, искам хората, приема съм кмет и хората да са щастливи. А ако там се опитваш да бъдеш, да правиш добро, общо взето ще си навредиш, няма да те възприемат нормално и няма да се впишеш в тази среда, това ще е абсурдното. Нито една от партиите ни, въпреки евроизборите следващата неделя, няма визия за Европа. За евроизбори всички гледат вътрешно и си гледат най-вече като пиар за председателите на самите партии и за лицата на самите партии. Липсата на конкретика, както казах, вече е проблем и си казваш ми аз какво мога да направя. Може да изисквате повече, може да бъдете по-критични към тези хора, които избирате. Имам чувство, че в наши дни хората са по-критични към телефона си, примерно тук е, това ап нещо не работи, отколкото към някакви много важни неща, самата политика, която се изпълнява и всички неща, които се случват около вас. Всеки човек в наши дни има лостове за влияние, защото всеки човек е медия и основната работа, ако имате някакъв проблем, е да го направите публичен. В момента, в който достатъчно много проблеми са публични, аз съм сигурен, че все пак някой в администрацията не му е удобно това или има друг, който това ще го използва като лост, за да го поправи. Или да влезете вие в партия, или да създадете вие партия. И тезата ми е, че ако ние тук хората в тази зала управлявахме България, щяхме да сме по-добре. Мерси.